Едис. Симински 6, Владимиров 7, Симеона Тарасов 8, капитанът Петър Станев 10, Аспаров Василев 14, Траян Раду, 15 Любомир Боджиков, 16 Веселинов, 17 Николай Божев, 12 Паненичев. Сега ще няма отбор на гостите Богдан Котев. А ето днешният последен двубой от шампионата в западната група между Чезар Бяла Слатина и гостите от Столичния Кредит. Те поне на млади и талантлив футболен съдия от столицата Виктор Манев и неговите млади също перспективни асистенти в лицето първи асистент Димитър Ръжев, втори асистент Петър Симов от София и четвърт съдия Петрес съграждани Антон Тързиев, делегат на Българския футболен съюз, господин Димитър Бончев. Приятни мигове, уважаеми зрители на стадион Чезар. Нека цари днес приятелство, спортенски дух, ферплей и нека накрая да изпратим с аплодисменти от първо Чезар като край победител днешния двубой.
Нещата стоят така. Един златен може да се окаже процент. А преди всичко Чавдар днес на всяка цена трябва да спечели в актива си. Двойте имат 22 точки, 3, 25 и са на 12-та позиция, като на 13-то предпоследно место е отбора на Янтара, който днес от дома игра с Спартак Плевен, има 21 точка при евентуална победа на Габровли. Те в актива ще имат точка по-малко от Чавдар, т.е. 24. Така че това е единия вариант за задължителна победа, а освен това ще трябва да изчакат и след 90 минути ще стане ясно кой от Беласица и от Берое напуска майсторската група. Естествено, че най-печелившият вариант за Чавдар Бела Слатина е от групата на майсторите да изпълнят само два. До тук добре. Нещо на бараж за попълване на третото свободно место в майсторската група от шампионат 2008-2009. Ще играят на неутрален терен. Може би още следващата седмица отборите на Миньор Перник от западната и Калиакра Каварна от източната TVI Б група. При положение, че отбора на Миньор Перник влезе в А група, а това твърда точно така, то поздравиме чак тогава Чавдар. Разбира се, ако днес бият, че запазват местото си в групата. Някои от вас ще ме упрекнат, да, наистина са сметки без кръчмар, точно така, уважаеми зрители на Рава Спорт, защото не ние, не аз, не вие пред телевизионните екрани, не хилядите, които обичат своя любим отбор Чавдар, решаваме това, а го решават в момента на вашите екрани отбора изцяло в зелен екип, този на Чавдар Бяла Слатина. До тук с прогнозите да спрем. Мястото, откъдето коментирам, уважаеми зрители, не ми дава възможност да разбера има ли засада или няма, след като паркирана, това означава, че трябва да верваме на първия асистент Димитър Русев. Няма да се реагират. Начина не е този футболистите да казват има ли засада, няма ли засада. Аз се надявам, че тази млада четворка арбитъри от столицата едва ли ще се подаде на някакви пристрастия, било от страна на един или други отбор и да си сбърка бъдещето, като имам предвид, че доста елитни рефери изгоряха и то жестоко през този пролетен сезон. Едва ли така мислят главния съдия днешния Димитър Русев, Вихрем Манев и неговите асистенти Димитър Русев и Петър Симов, както четвъртия Терзиев. Терен отличен за игра. Виждам, че отново прословутия ромски оркестър не игри на своите любители. Тук на решение да видим, отсъдено е мигновено от главния съдия Вихрем Манев. Правилно, ако ме питате мен, не беше чак толкова фрапиращо нарушението. Нарушение, да, но не беше за картон, не бива съдиите да бъдат само регистратори. Правилно подходи Вихрем Манев, първо устна забележка, пък както казват уважаеми зрители, българина е умен
и остроумен и казва, като не се смира, нати секира, чак при второ положение на същия футболист може да има жълт картон. Да проследиме. Николай Никифоров е това за топката с левия крак. Не прецени траекторията на топката и тя напусна очертанията на около 10 метра от десния страничен стоп на вратата на Краси Гьорев, вратаря на гостите от Академик. И между уважаеми зрители, искам да ви напомня едно предварително съобщение. Не пропускайте отново да се радвате на Цар футбол, но при аматьорите в 4-та Врачанска футболна дивизия в съседен Бардар Геран ще играят местния Ботев Бардар Геран срещу лидера в първенството с 10 точки преднина. На първо място отбора на Ботев 21 от Враца. Да очакваме, че отбора на Ботев Бардар Геран, който след 10 годишно прекъсване отново се завърна на футболния терен, ще зарадва своите привърженици с една добра игра, а защо не и с победа, след като няколко кръга преди края отбора на лидера Ботев 21 от Враца е недостатъчен. Така че майски общини много ще се наблягат. Ще се натягат, ще наблягат на бърза игра и така нататък, а и отборът на гостите от Враца в редиците си има преднала възраст. Нека ги оставим утре да си решават помежду си. И така, утре от 18 часа Ботев Бардар Геран, Ботев 21 Враца. Раян Траянов на Ник, капитан на Чавдар, оглежда слънчево, приятно време. Около... Не мога, не съм ги брал, но предполагам, че около 700-800 зрители има на стадиона, докато през есенния дял, уважаеми зрители, те не спадаха между 2500, за да се стигне на двубоя за Купата на България тук на стадион Чавдар, когато местният Чавдар, тогава воден от старши треньор Георги Тодоров, посрещна отбора на ЦСК. Загуби с класическото 3-0, но все пак показа, че е стойностен отбор. Но от тогава, след напускането на Георги Тодоров на полусезона, напуснаха и голмайстора Георги Каранейчев, стария и опитен боец, майстор на статичните положения от преки свободни удари и от наказателни удари Дуспи Йочев. Те са в Свиленград при Георги Тодоров. Днес също пари яко под краката на отбора на Георги Тодоров и компания от Свиленград в борбата за оцеляване, докато там е по-лесно, тъй като на практика там ще изпаднат само 2 отбора, а Свиленград и Георги Тодоров на миньор Раднево осигурили си оставането в групата преди днешния последен двубой в източната ТВА Б група. 13 минути от началото на двубоя между Чавдар и Столичния Академик. Резултата продължава да е 0-0. Поне за сега смея да твърда обективно съдейство и коректна игра на футболистите и от двата отбора. Пряк свободен удар в половината гостите от Академик в тяхна полза. Изпълнен е свободния удар. Там осмицата на гостите, това е капитана Петър Станев. Комбинира със свой съотборник. Продължава топката да е във владение на столичани. Отново Станев капитана. Внимание, не бива срещу него и високо над напресваща гра. Удар пазена от Янко Димитров.
И искам, ами зрители, да направя едно уточнение. Опозицията, има предвид опозиция от недоброжелателите на Чавдар Бяла Слатина през пролетния дял на шампионата. Пред мен поне са спорели. Внимание, много малко не достигна. Мисля, че беше много галип, да. Нанесе много коварен удар и от тялото на защитник на гостите топката не навести мрежата, а излезе във ъглов удар от дясно на Гьорев. В тази 14-та минута можеха да поведат Чавдар с 1-0. Пред мен спора беше следния, че виждаш ли преди 17 години същият екип, имам в предвид в лицето на бившия вече старши треньор на Чавдар Димитър Сколов и Красимир Костов, бизнесмена, както и Харлампи Петков. Едва ли не тримата през 18 години са направили така, че Дар от Б група, а пък сега пак това трио, пак да изпадне Чавдар. Искам да ви кажа, уважаеми приятели от футболната опозиция, че не са верни тези твърдения поради проста причина, тъй като Димитър Соколов идва в Чавдар Бяла Слатина за първи път шампионат 92-93 година, след като Чавдар вече е изпаднал от Б група, а справката сочи тогава, че нито Краси Костов, нито Харлампи Петков Ламбо е бил и още повече тогава и Димитър Соколов и Краси Костов. Справката сочи, че годината първенство 90-91 е бил Данчо Данов, или още както го познават феновете и любителите на футбола и в града и региона, бившия шеф на Пионер Бяла Слатина Дано Шашмата. Нека да ме извини, тъй като ми е личен приятел, за псевдонима. Така че отпада това обвинение. Защо твърда, че е точно така? Уважаеми зрители, точно когато влезе Чавдар Бяла Слатина в Б група 90-91, последния матч, невероятно положение на четворката Ники Нейков и блестяща проява на вратаря на гостите, който отрази удара му с глава в тази 16-та минута. Дано Ники Нейков не е получил някаква контузия. Точно тогава, уважаеми зрители, през тази година, поради навършване на 40 годишна възраст, аз сложих край на активната си съдийска кариера. Като съдия 15 години ръководил в Б професионална футболна група и 9 като помощник в майсторската, в А група. Именно тук бе и моят последен матч в В група между отборите на Чавдар Бяла Слатина и Ангел Кънчев, тогава Трявна, след което бе отпразнувано най-търпетен начин за връщането път на Чавдар Б група за първенство 91-92. Жалкото е, че само една година просъществува и първенство 92 Чавдар изпадна. Август месец 92, шампионат 93 в В група, пристигна
треньор Димитър Соколов, който дойде от Струмска слава. Толкова по историята, а когато фактите, уважаеми зрители, говорят и вие, опозицията, футболната, често ви прави, трябва да замълчите. Грешка на Миро Казачки, стопката. Номер 17, добре, че Николай Боджов изпусна топката, той е от опитните футболисти, става на Столичния академик, но и там Траян Траянов предотвърди опасността. Да ви припомня, уважаеми зрители, че през есента в столицата, ако не ме лъже паметта, Чавдар загуби с резултат, мисля беше 0-4, но пък изгоря за 9 мача през пролетния дял. Боеца днес с номер 13, точно сега, той е стопката Траян Траянов. Най-жестокото наказание в двете Б и А групи, докато на едни опрощаваха, на него не. Никифоров стопката в наказателно поле, все още топката, мисля, че Антонио Павлов, да, връща към Ники Борисов, центриране в наказателно поле, но там Светлин Савчев, но и не точно. Повръщат Чавдар на гостите от 20 от началото на този двубой. Чавдар, Академик София 0-0. И още нещо, уважаеми зрители, трябва да бъдем реалисти. Може би това сътресение се получи, тъй като се след като не успя да за нов мандат за кмет на община Бяла Слатина. От мен инженер Милко Симеонов, който е и президент на ПФК Чавдар, президент в оставка. И преди да ви кажа какво да ви че на 2 след Държавен вестник следваше да се проведе общото събрание. Нов президент, но за съжаление и до този момента такова събрание все още не е проведено. Нямам представа кои са причините. Сега има ли? Ако има сега сигнал, ми звънни да знам. И, уважаеми зрители, искам да ви напомня, че не бива да се отрича с лека ръка онова, което е направено от бившия кмет на община Бяла Слатина, уважавани от всички ни. Мен също така, мой много добър би казал приятел, който ми е помагал много в живота и аз на него също, но инженер Милко Симеонов, негова е заслугата днешната, т.е. стадион Чавдар да изглежда в такова. Нека проследим тази атака. Ники Борисов от десно, шут и от крака на футболист на гостите, ъглов удар отляво на вратаря Гьоре. Да си довърша мисълта, наистина заслугата е на инженер Милко Симеонов, като кмет на община и като президент на ПФК Чавдар, сега президент в оставка, и неговия екип за стореното на стадион Чавдар преди 2 сезона.
за да бъде безпрепятствено лицензиран стадион Чавдар за двубой от професионална футболна група. А знаете, че тук се играе и двубоя между Чавдар и Гранда. Тази годишния 31-кратен шампион на България ЦСК. Това не е малко, също отводнителна система, зала за пресконференции, ред екстри. Отбора също бе екипиран с съвременна екипировка, която играе до момента, така че не бива да се отрича за направеното от инженер Милко Симеонов и компания тези 2 сезона. Но животът е такъв да се гледа назад. Времето е невъзвратимо. Трябва да се гледа само напред. И жалко, ако Чавдар, не дай си Боже, изпадне от професионална футболна група. Не искам да бъда лош пророк, но с тази прекрасна детско-юношеска школа, с тези талантливи деца в детския тим на Чавдар и младшата възраст, водени от дългогодишния футболист и капитан на Чавдар Борислав Борисов Боката, както и негови възпитаници, по-голяма част, които в момента са в старшата възраст. Виждам днес май 3 от тях първи път са включени в този последен матч сред резервите в лицето на Пламен Прокопиев, Росен Златински и Любомир Иванов. Жалко, че в този последен матч не знам дали ще имаме някой от 3-мата щастие да се появят на терена, било за 5 минути, за 10, защо не и повече. Но това беше грешката на бившия старши треньор Димитър Цкол, че не даде възможност на местни кадри, именно на тези 3-мата, защо не и на повече, които тренират с мъжкия отбор, да покажат на какво са способни, защото на тях ще се разчита. Прек свободен удар в полза на гостите до сами ъгловото флагче. Отдясно на вратарата на Янко Димитров. Слънцето то ще се скрие за второто полувреме, до сега по-скоро пречи на Янко Димитров. Внимание! И от тялото на футболист в зелено топката напуска очертаните ъгълов удар отляво на вратаря Янко Димитров, вратарят на Чавдар. Ако не се лъжа, Владо Йонков, номер 6, шестицата на гостите от столичния Академик. 27 минути от началото на двубоя. Чавдар, Академик, последен двубой от шампионата на Западната ТВА и Б група. Резултат продължава да е 0-0. Внимание, опасно из глава. Нов, трети пореден ъглов удар. И си спомням, уважаеми зрители, преди 50 години, когато казват, като излезе 3 пъти топката в ъглов удар, се дава дуспа. Да, ама не. Ъглов удар отдясно на Янко Димитров. Трябва да внимават, много осторожни трябва да бъдат защитниците на Чавдар. Центриране в наказателно поле. Там с глава чисти. Да, Антонио Павлов е това. Той се е върнал момчето да помага на своите съотборници в защита. И изпълнено е. Да, страничното фърляне. Контратака, неточно и сега топка за Ники Борисов. Овладя четворката на гостите. Стоян Орманджиев, син на бившия топ РФ, международен шеф на съдиите, сега вице-президент на Българския футболен съюз Стефан Орманджиев. Доколкото разбрах, той е поканен
лично от инженер Милко Симеонов, като негов добър приятел, да му гостува и тук да наблюдава двубоя на стадион Чавдар. Се опитам на почивката да проверя дали той все пак е приел поканата и е тук на стадиона, за да взема и неговото мнение. Сега Прексова удар фронтално с повредата, но доста далеч, около 45-50 метра за топката. Антони Полов, мощен удар, но високо над напречната града.